Дами и господа, сега нашето студио ще стане много музикално, тъй като всеки момент тук ще влезе един много нашумял български певец. Толкова нашумял певец ще се пръскат прозорци, когато пее. Това на шега не забили се. Моля, посрещнете тенора от Ино номер 1 на България. Дами и господа, Краси Аврамов! Много благодаря, че може ли на ти. Да, благодаря, че прия нашата покана. Я се радвам. Но преди да започнем да говорим, аз искам да ти подаря изданието на Между два свята. Както сега излезе. Много благодаря. От сърце. Между другото, от понеделник ще бъде по всички книжарници, така че земете заслужава се. Между другото, вчера я видях в една книжарница, няма да казвам къде, че може да си изтълкува погрешно, но вече има наистина. Не е в порно после. Не, не. Okay. Беше в един търговски център в книжарницата, съвсем сериозно го казвам. Така, искаш ли да ти пуснем сега едно нещо? Кажи. То всъщност, то ще се вижда на стената, не знам къде. Да, за секунда, хоп, ето сега. Тарарам. Това е Рия. Да. Okay. Това е последният ти клип. Преди година някъде. Погледнеш, съм възмъжал тогава. Окей. Okay. Тук изчаквам сигурно там, трябва да си говоря нещо, дето се вика, че е телевизия. Така и така. За да стигнем до момента, в който ти пускаш едно писмо в бутилка. Да. Пускал ли си действително писмо в бутилка някога? Това съм го правил като ученик, да, като тинейджър. Съм ги правил тия неща в очакване на нещото. А кой си мисля, че ще намери шишето? И писмото конкретно? Ами, никога не съм се замислял. Сега мислях, че е някакъв... някакъв зов за нещо по-хубаво да се случи, някой да го намери, нещо да се случи, но какво да се случи, няма се надея. А в едно интервю скоро си казал, че смяташ клипа за тъп. Това вярно ли е? Ами, по-скоро не беше... по-скоро не беше моята идея, точно така, защото ние го снимахме на момента и си казвахме, какво ще снимаме сега. И те, идеята ми беше момичета да намират бутилките, а не момчета. Но режисьора сметна, че аз когато го видях вече завършен, видях, че мъжете го откриват и предават бутилките на техните приятелки, да, които вече не знаеха какво да правят с това. Да, защото няма лойка. Защото ще имат тупанец. Да. Е, добре, а режисьор няма ли ти се обиди с подобни коментари? А, няма значение за мене. Което е хубаво. А кога разбра, че гласът ти е необикновен? Така и те представихме, че се трошат прозорци малко към Джо Семино. Да. Ами кога? Аз бях още малък. И пейки така в училище, учителката винаги ме гонеше от час, защото за нея това не беше мъжки глас. И винаги те казваше, излиза от час, викаше родителите ми да говорят с нея, защо Красимир прави такива импровизации с гласа си, да спре да вика, това е много опасно за неговия глас. И оказва се, че това ми носи пари всъщност. И... американците, сблъсква си се с прекрасната злоба на българите, предполагам. Ами... аз за това... за това говориш и в книгата. За това говори в книгата. Не става въпрос тук само за някаква Евровизия. Става въпрос за въобще за шоу-бизнеса. Не говорим като цяло, че българите не харесват много-много хората, които надскачат тяхната черга. Да, когато се различат... Американците винаги... същите ли са, извинявай? Не са същите. Аз, когато дойдох тук в България, дойдох доста наивен, очаквайки същото поведение, защото бях забравил... Там имаш преди. Да, защото забравих, че преди 10 години, защото съм тръгнал от България, каква беше причината и нали, какво ми се случило. Бях изненадан и шокиран от начина на мислене, злобата, отношението, директното отношение. Но ти си го знаеш, ти тук си да, но бях забравил. Когато си в топ, непрекъснато има хора, които те обичат, лъскаят, бутат напред, помагат. Ти изведнъж идваш тук и очакваш също. Като се забрал, какво е било. И всъщност, моето добре дошъл беше с шамари и ретници, което беше интересно. Верно, че имаше такова нещо. А между другото, преди малко ти спомена Евровизия. Повече евро или повече визия е този конкурс? Кое важи повече за това нещо? По-скоро евро. Благодаря. Да, много добре казано. А като заговорихме преди малко за книга, вярно ли е, че тя се превежда и на иврит? В момента да, превежда на иврит, на руски и на английски. А на иврит защо? Ами защото тъй като... Защото да кажем английски се говори в цял свят. Не, причината е, че тъй като това е темата е за Евровизия, за задкулисни игри, Израел е една от държавите, където следят изцяло този конкурс. Така че мисля, че една такава история би било доста... добре хората, нормалните хора в смисъл да вникнат зад сцената, да видят с какво се сблъсква един изпълнител.
през какво минава, за да стигне до, до лъскавото това, което всички се стремим. На иврит по-скъпо ли ще се продава книга? Аз пък на иврит в Израел имах преди. Да, в Израел продавам, ще се... Да, ще струва много повече, отколкото тук. А според теб, защото... На мен книгата ми струва много повече, отколкото да се продаде. Да речем, но хората това не го знаят и смятат, че това е някакво книжле или е списание. Това не е списание, това е литература, която съм го писал 3 години. 3 години писане с химикал като отец Паиси. Да. Сам. Сам, да. Не, защото стана модерно сега диктува някой на някой друг. Не. Сам с химикал и после диктувам на редакторите аз, изречение по изречение и така 3 години работа. Продължение ще има ли тази книга? Да, вече съм го описал отзад. Следва продължение и като го казах на брат ми, че следва продължение, той вика: не, той без малко вика, ще се гръмна. Ако трябва да чакам още 3 години. А ти в момента къде живееш повече? Тук или в Америка? Ами и тук и там. Аз преди 2 месеца се прибрах от щатите, имах поредица от концерти, много невероятни концерти с симфонични оркестри. Не пея в кръчми, искам да кажа на зрителите, а пея в концертни зали и... Сам ли се менажираш, теорет на мислене? Имам мой продуцент, мистер Ким, който от корейско потекло там, на място, и той организира концертите ми. А тук само частни корпоративни събития, наскоро имах концерт също, самостоятелен. Дай Боже, така да ти върви. Дай Боже. Кое е най-обидното нещо, което си чувал за себе си? Какво ли не съм чувал? Който те е наскръбил най-много, чисто съвсем човешки аспект. Аз мога да ти изброя, да напиша още един роман. Само с подобни неща, така че няма. С Жорж Ганчев казваш, че сте приятели, с ним се познавате от Америка. Ами Жорж Ганчев... Успява ли си да го надговориш? В смисъл, успява ли си да вземеш думата при разговор? Аз човека глас ли съм или лукова глава? Ако беше 20 години по-млад в момента, да. Смяташ ли, че можеш да бъдеш Джастин Бибър? Това е някакъв... нещо подобно. Аз чух в едно предаване, ако... Айде, няма го споменавам. Слави, че ако бил с Джастин Бибър и човек е глас в, едно пред... в една стая заключен, имал само един патрон, кой би е бил гръмнал, той би гръмнал себе си. Но... Но в случая, в смисъл Джастин Бибър, аз съм съвсем различна музика. Той си пее поп за мен. Аз съм по-класичен. Чисто комерциалното по-скоро. Не. Никога не съм бил комерциален и може би някои хора ги дразни това, че не съм комерциален, а също време съм в комерциалната среда. Как по душа пееш ли си? По душа ли певци казват пеем по душа? Не, между другото, аз пея непрекъснато по душа. Няма да забравя една случка, набързо ще ви кажа. Съседка бях на първи етаж, живеех на времето, под мен е магазинерка. Възрастна жена, която ме така уважаваме, но не знае, че аз съм Красимир Аврамов, а просто краси с кучето си. И тя един ден аз си пея горе в банята, викам креща и тя слизам долу и тя разтреперена, вика, не знам коя живее над мен. Но тая вика, ще отскумна, вика, тая ще отскумна главата, ако се кача горе. Ти си отсливен, нали? Да. Защото ти имаш в момента перфектен изказ. Мякането или ръкането е по-трудно да се изчисти? Американското ръкане. Ами аз имаше период, когато бях в... Аз бях тук, когато бях в четвърти клас в София. И имах такива моменти да говоря така мекичко. И беше хубайчко. Обаче моите преподаватели и моите съученици винаги ми се подиграваха, за като има някой от провинция дошъл в училище. Аз много бързо влязах в час, защото беше страшно. Отде да каза, че на корпоративни за политически партии пял ли? Да, пял съм. За кампании? Да. А има ли наистина някакви слухове за гей мафия? Дали има гей мафия? О, това ти ги разбереш, аз не знам. Има ли ги? Не знам. Не знам. И аз съм сферата на слуховете. С кого последно се кара? Не знам, моля. С кого последно се кара? Аз ли? С кара, да. А аз така имах една дълга раздяла с моя приятелка много време и така ми даде доста сериозен урок. Но надявам се да не се случва вече, защото все пак съм някакъв скорпион и... Скорпион. Тежко ще е, да. Да. Добре, продължаваме само с рекламите по TV7, след като обратно с която е врал. Дами и господа, вие гледате Комисията Павлов. Краси Аврамов ми е на гости. Много хубав разговор, много ти благодаря. Благодаря. Тъй като аз сега ще се оттегля, за да оставя абсолютно всичко на теб. Ръце. Приятна вечер на всички хора и ви оставям на Краси Аврамов, нали, в теорет на мисли, тъй като той днес ще закрие официално нашето предаване. Знам, че баща ти те е потикнал към музика.
Ами, не толкова потигнал, но той много искаше аз да пее и... Да, може би не се взех право, име, да. Да, именно силя се спомням на един микрофон от магнитофон Тесла да запея песента Парлапи пиано. Всъщност това ли е първия... Това е първата песен, да, която някога запях на Джани Моранди. И така, просто насилствено да кажа, ти ще изпееш, научих и думи, и текст, и полудях. Аз исках да бъда комедиант, исках да занимавам се с нещо друго. А пък сега... Е, добре тръгна, де. Добре тръгна. Ами, това е. Дами господа, Красимир Аврамов, благодаря. Аз си оставам тук. Parla più piano e nessuno si interrà. Il nostro amore, io viviamo, io te. Nessuno sa la verità di più il cielo che ci guarda da lassù. Insieme a te io resterò, amore mio, sempre così. Parla più piano, vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità. Il grande amore e mai più grande esisterà. Io resterò, amore mio, sempre così. Parla più piano, vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. Mai più grande esiste.